Здравейте с вашите въпроси, скъпи приятели. Драгомир Андонов се интересува от това какви са тези странни елементи в предната част на копиите на Мерцедес, които са оформени като триъгълници. На него му приличат на елементи от изтребител, дали те служат за насочване на автомобила в завоите. Значи, по-скоро тези елементи служат за оформянето на един много фин въздушен поток над каската на пилота към тръбата за въздух за двигателя. Те разцепват въздуха на много специфични отделни струи, които имат сравнително хомогенно въздействие върху движението назад на цялата въздушна струя. Така че това е основната функция, която имат. Не е свързана тя с насочването на автомобила в една или в друга точка на пистата. Чисто аеродинамично е тяхното значение и големината на тези триъгълници, на тези елементи е различна спрямо конфигурацията на пистата и спрямо аеродинамичните настройки на всеки един от автомобилите. Цялото така аеродинамично оформяне прилича много на това, което използват и при някои елементи в самия корпус на автомобил, които пак имат подобни зъбци, за да се оформи просто един ламинар, един хубав гладък слой на въздуха в определена посока. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.